Иван Вазов, първа глава. Не мили, не драги. Първа точка. Роля на първа глава за цялата повест. Първа глава е експозиция за цялата повест. Или въведение, или увод. Тук се запознаваме с героите и обстановката. Героите са българските хъшове, емигрантите. Обстановката е в Браила, в кръчмата на Странджата. Време преди освобождението, през една декемврийска вечер. Втора точка. Анализ на първа глава. Нощта беше влажна и мрачна и браилските улици пустееха. Студената декемврийска мъгла, която обикновенно пада покрай бреговете на Дунава, се беше напластила в една от главните улици на града и задушаваше с отровния си дъх последните минувачи, които бързаха да се приберат у дома си. Мъщеливите фенери, що стърчаха на почтителни разстояния по двете страни на улицата, едвам прокарваха мътна и неопределена светлина през мъглата и като че още повече увеличаваха мрака. Всичките лавки и магазини бяха затворени вече. Никаква светлина или шум не излизаше навън. Понякога само се чуваха уединени крясъци и псовни на някои закъснели картоиграчи в някое затворено казино. Подточка А. Пейзажната картина в началото. Пейзажната картина в началото е експозиция за първа глава. Има зимна студена нощ, израз на негостоприемност, враждебност към хъшовете, мъгла и затворени лавки, израз на мрачното настроение, на безнадежността, на самотата, на живота с лишения. Пространството е чуждата страна, тя е мрачна и неприветлива. Кой говори в началото на първа глава? Говори повествователят. Само едно малко, тясно защитено с железни пръчки прозорче светеше още. Това прозорче беше равно с самата земя и откриваше съществуванието на една будна кръчма. Ако се приближеше някой до ниската врата на тая кръчма и надникнеше хубаво над нея, щеше да види, благодарение на слабата виделина, дошла от един близък фенер, една вапсана дъска със следующия надпис: Народна кръчма на знаменосецът. Такива чудновати надписи бяха на мода по онова време. Всяко кафене, държано от българин, имаше своята девиза. Всяка кръчма, посещавана от българи, се гордееше с някакъв гръмлив или безсмислен надпис. Над тая се четяха думите «Български лев», над оная названието Филип Тотио, храбри български войвода. На третия думите «Свободна България» с 3 възклицателни. Но най-любопитни бяха лавките на тютюнджиите българи. Повествователят описва имената на кръчмите по онова време. Има забавяне на действието, което забавяне се нарича ретардация. Подточка Б. Кръчмата на знаменосеца. Кръчмата на знаменосеца се намира в град Браила. Ретардация, както вече казахме, е забавяне на действието. Описанието на надписите по кръчмите от онова време е знак за патриотизма на българина. Български лев, свободна България. Има контраст. Браилската улица се противопоставя на светещото прозорче. Пустите улици се противопоставят на будната кръчма. В контраст са и браилските улици, които се намират на високо, а кръчмата на знаменосеца се намира на ниско. Но нека влезем в кръчмата, на която прозорчето светеше още през нощта.
Тая кръчма беше една дълбока изба, в която се слазеше по една стръмна и извита стълба. Една опушена и полуразбита лампа висеше на потона и осветляваше вътрешността. Един топъл и задушлив въздух, сгъстен от кадежа на лампата и цигарите и от киселите изпарения на питиетата, пълнеше това подземие. Кой говори? Говори повествователят. Между студената декемврийска вечер и между топлата и уютна атмосфера в кръчмата има контраст. Предметната обстановка в кръчмата. Предметите и вещите, които се описват в повествованието, се описват с цел, за да се придаде реалистичност на изображенията. Кръчмата е бедна, мизерна, има задушлив въздух и опушена лампа. От едната страна има висока, осамотена и измокрена полица с чаши и шулци. Шулци – това са глинени съдове за вино или ракия. А от другата страна има картини по стените от славното минало. Впечатление прави картината на знаменосеца с надпис «Свобода или смърт». В. Героите. Без име в началото на повествованието. Той е най-старият, обединителят на хъшовете. Всеки герой носи чертите на българския хъш. Най-старият от тях, който беше най-снажен, дълголик, сух, жълт, с гъста черна брада, се беше изтегнал до стената и от време на време изпущаше един гъстък пушек из устата си. Види се, че разговорът беше много интересен за него, защото сегист-тогист челото му, въз което лечаха зарасли рани, се набърчаше отрицателно или пък клюмваше утвърдително. Той често пресичаше говорещия, като викаше високо и кашляше. Тоя бледолик, болнав, сух като скелет човек беше Странджата, знаменосецът, същият, който беше изписан на картината. Той сега държеше тая кръчма. Ето защо младото момче гледаше на него с такова страхопочитание. Симе в края на главата. Странджата, знаменосецът, бледолик, болнав, сух като скелет. Той е обединителят на хъшовете. Нека да обобщим. Той е най-снажен, дълголик, сух, жълт, с гъста черна брада. Всичко това показва неговата почтенност, смелост и благородна осанка. Раните му по челото засилват повече това, но са и знак за неговото героично минало. Кашлицата му е знак за здравословното му състояние. Бледолик, болнав, сух като скелет, но уважаван от всички. Оня, който разказваше, беше един висок мъж с дребно и надупчено от шарката лице, с дълги сиви мустаци и с лукави, дръзки очи. Той носеше едно огромно извехтяло и без копчета палто и громкото име Македонски. Никой не знаеше нищо от миналото му преди да дойде от Влашко, освен това, че той бил войвода на някаква хайдушка чета в Македония. Може би тоя слух беше причината, дето той упражняваше осезателно влияние въз другарите си хъшове. Този герой е Македонски. Той е висок мъж, но с дребно и надупчено лице, дълги сиви мустаци, но хитри и лукави очи, извехтяло палто, но громко име, неизвестно минало, но войвода.
До него седеше турски друг един момък на възраст от 30 години, комуто казваха хаджият. Той имаше лице сухо, длъгнесто, жълтеникаво, което се окончаваше с една остра брада без косми. По това лице ясно се виждаше изражението на уморяване и отслабване. Героят, за когото става въпрос, е хаджият. Той е млад, но с лице отслабнало и изморено. До хаджият седеше други млад човек с черно и нагърчено от преждевременна старост лице, бръснато. Той гледаше много внимателно в македонски, който разказваше, като често и машинално правеше движение с ръката от устата към гърдите, като че гладеше космите на невидима брада. Той беше поп и беше участвал в четата на Тотя. Сега беше хъш, а казваха му попчето. Героят е попчето, млад е, но с преждевременно устаряло лице. Поп е, но с лице бръснато. Днес по-малко любопитство и внимание слушаше и най-младият от всичките. Почти хлапак с фес. Той зяпаше в устата на разказвача и ловеше жадно всяка негова дума, а когато се обадеше и старият, вниманието му се преобръщаше на благоговение. Това 20-годишно момче имаше всичките черти на невинността и ентусиазма. Син на един богат свещовски търговец, той беше зарязал тайно магазията на баща си и с парахода беше пристигнал тази вечер. Той просто беше оставил бащината си магазия, защото му беше омръзнало това тихо, сигурно и егоистично съществувание, което беше монотония. Мечтател, идеалист и ветреник, той искаше да вкуси от сладостта на неизвестното и новото. Това младо момче е Бръчков. Той няма портретно описание. Най-младият от всички, почти хлапак с фес, 20-годишно момче, има чертите на невинността, ентусиазма, мечтател, ветреник, идеалист. Хъшовете в кръчмата на Странджата. Обобщеният им образ. Всички имат общи черти. В портретното описание на хъшовете лицата им са сухи, изпити, бледи и преждевременно устарели. Водеща е идеята, че труден и мизерен е животът на хъшовете в чужда страна. Всички хъшове слушат един и същи разказ за миналото, насядали един до друг. Миналото им е героично и славно, пълно с борба и жертвоготовност в името на родината.